Добре ли си? А? Да. Я мърдай кръчетата, мама. Мърдай ги, така. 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 Ого. Ого. Да. Ти къде се намърда под тая мрежа? Там е мръсно, мамо. Аз мога да дам мокри кърпички после тати да те избърши. Дай ги. Сега ще дам. Мама ще донесе книжки после. Много сладки кръчета. Много сладки тия кръчета. Олеле. Олеле. И какво правиш? Олеле. Я кажи как ще караш бъгито. Как ще го караш? Брум-брум-брум. Ще бръмчиш ли? И мама ще вика, стига бръмча. Стига бръмча. И ти ще викаш, не, ще бръмча. Нали, мам? Никой няма такова хубаво бъги. Никой няма. Ма защото никой няма такъв Бойчо. Затова. Нали? Да. Те, там е много мръсно. Стига. Стига, чачи. Я кажи здрасти на баба. Кажи здрасти на баба, е тук на телефон. Кажи здрасти, бабо. Здрасти, баба. Така. Кажи здрасти, дядо. Здрасти, дядо. Кажи дядо да се оправяш. Дядо да се оправяш. Защото дядо повръща, мамо, като тебе. Аз му го казвам. Да. Ама ще се оправи.